установки, бойни машини на пехотата ПМП-1 и ПМП-23. Домакините го запознаха и с въоръжението от сухопътните сили. От автомат Калашников до различни снайперски винтовки през модули, което беше особено през модули за преодоляване на щети от наводнения и за напресения. Личният резултат от 61-а Френска механизирана бригада за участие в стрижна разговор е построен. Присъстват 620 човека. Началник щаб на бригадата, полковник Михайлов. Здравей, желаем, господин президент. Уважаеми господин президент и върховен главнокомандващ въоръжените сили, господин адмирал, господа генерали, адмирали, дами и господа, колеги, военнослужащи и цивилни служители на 61-а Стрелска механизирана бригада. Като командир на бригадата, днес е особен ден за целия личен състав. Тъй като, връщайки се назад в най-новата история, поне аз не се сещам, върховният главнокомандващ да е посещавал военно формирование през последните няколко десетки години. Присъствието на президента на републиката, господин Росен Плевнелиев, е ясен знак, че той като върховен главнокомандващ твърдо застава зад българската армия и неговото присъствие е това доказателство. Господин президент, аз ще бъда кратък в своето експозе, за да имате възможност вие да споделите пред личния състав на бригадата и съответно да дадем възможност на колегите, които имат предполагам въпроси, да зададат и вие да отговорите по компетентност. Аз на своя брифинг, с който ви запознах в началото на посещението, умишлено не следох проблемните въпроси, но считам, че и ние като военнослужащи, като част от българското общество, си вълнуваме най-вече от професионална гледна точка това, което се случва. Сега се намираме в един период на промяна на пенсионната реформа, законите за пенсиониране, естествено, че и ние се вълнуваме дали ще се въвежда или няма да се въвежда тази възрастова граница. Допускам, че има въпроси в това естество. Относно безработицата, намирането на работа на съпругите, съпрузите, намирането на места в детските градини, това са въпроси, които ни вълнуват. От гледна точка на професионалния живот, естествено, че ние се разполагаме съгласно финансовата и материална рамка. Имаме своите проблеми за недостиг на резервни части, акумулаторни батерии и гуми за различните видови техника. Аз съм убеден, че не е място и тук да се решава, да се поставят, но хубаво би било да чуете, че и военнослужащи от тактическите формирования сме съпричастни. Още веднъж най-сърдечно ви приветствам с добре дошъл в град Карлово, родното място на нашия апостол на свободата Васил Левски. И за нас е въпрос на върховна чест и удоволствие, че вие като наш върховен главнокомандващ днес уважавате целият личен став. Защото тези хора, войниците, сержантите и офицерите от бригадата, от сухопътните войски, от българската армия, заслужават уважение. Смятам, че ние трябва и имаме своето достойно място в обществото. Защото президентите на великите страни, без да ги назовавам, когато правят анонс на дадена политика държавна, практиката показва, че те фокусират или презентират тази нова своя политика в присъствието на военнослужащи. Тоест от място, където в дадена база, независимо от кой вид въоръжени сили. Защото армията е стожера на един от стълбовите на държавността. В ваше лице, господин президент, ние виждаме именно този стожер, този ръководител, който милее и мисли за нас. С това
Предоставям думата на вас, господин президент, да изразите вашите мисли. Благодаря. Уважаеми господин началник на отбраната, уважаеми господин кмет, уважаеми генерали, адмирали, офицери, сержанти и войници, за мен е чест да бъда с вас. Дойдох тук преди всичко, за да ви кажа думи на благодарност, които да чуете от държавния глава. За това, което правите и за начина, по който го правите. Имах възможност да стисна ръката на някои от колегите, които днес пред очите ми демонстрираха професионализъм и високи бойни умения. Благодаря ви за усилията, които полагате. Благодаря ви за патриотизма. Правя разлика между патриотизъм и национализъм. Много велики президенти са казали и умни думи по тази тема. Де Гол казва: патриот е този, който обича родината си. Националист е този, който мрази различни. Да ви благодаря за патриотизма, да ви благодаря за начина, по който работите. Високите бойни умения, демонстрирани днес, са плод на много усилия, на денонощен труд. И то труд при едни, и по-трудни, и по-различни условия. Дойдох и за да може и нацията да види чрез мен усилията, вашият ежедневен труд и вашите постижения. Като държавен глава се гордея при моите посещения извън България. Се виждам много често с военните екипи на други президенти. Винаги чувам добри думи за българската армия. При своето посещение в Афганистан генерал Алън ми каза: българите са едни от най-добрите. На среща на върха в Уелс, която беше историческа, изминалата година всички генерали от НАТО, началници на отбраната на 28 държави членки на този отбранителен и демократичен съюз, всеки един от тях каза: високо ценим българите. Генералният секретар на НАТО Расмусен беше наш гост в последните месеци от мандата си. Новият генерален секретар бе наш гост в първите месеци от мандата си. С думи на благодарност от най-високото международно ниво за вашия професионализъм. Умения се придобиват, умения обаче могат да бъдат и изгубени, ако държавата не се отнася с съответната отговорност. Българската армия днес е недофинансирана. Българската армия има крещяща нужда от модернизация. Българската армия има нужда да бъде спокойна, за да може да планира и да изгражда способности. Българската армия има своите проблеми, те не трябва да се крият. Същевременно не трябва да се политизират. Като държавен глава съм един от вас. 2 години и нещо в казармата, 82-84 година, аз бях и артилерийски разузнавач. Това, което днес демонстрирахте, е и нещо, от което аз съм бил част в тези години. Имах честа след това да служи в генералния щаб на армията в специално отделение за компютърно обслужване на генералния щаб на армията. Видях много, разбрах много и се отнасям с огромно уважение към всеки един от вас. Искам да го чуете и от държавния глава, който е избран директно от народа и говори от името на народа. Но искам и да чуете от държавния глава, че средата за сигурност се променя динамично, тя се, за съжаление, влошава. Никога до сега светът след Втората световна война не е имало толкова много кризи. Това не го казвам аз, това го казва Организацията на Обединените нации. Нейната статистика показва, че 2014 година е годината с най-много кризи и конфликти на планетата. Този печален рекорд не може да ни радва. Същевременно в близост до нас има поредица от замразени конфликти. Извършват се действия за дестабилизиране на държави. Бяхме свидетели за пръв път
в историята на Европа след Втората световна война за силово местене на граници, за анексиране и съответно окупиране на независима територия на друга държава. НАТО е отбранителен съюз. България е демократична държава. Ние заставаме твърдо за принципите на върховенството на закона. Мир може да има само когато има правила, които се спазват от всички. Още повече от великите сили. Оръжията са доказателство, че всички други аргументи не са проработили. Войната може да бъде спечелена, но много по-важно е мира да бъде гарантиран. И като държавен глава искам да чуете от мен, че дълбоко вярвам и съзнавам, че българите никога не са били по-свободни. Не всеки един от нас може с личната си карта да отиде навсякъде в Европа, да работи, да учи, да живее. Но свободата не е даденост, а и демокрацията не е подарена. Свободата се пази, тя се отстоява.